Срив в системата на Националната агенция по приходите принуди собствениците на търговски обекти и заведения да се върнат много години назад, когато касовите бележки се издаваха на ръка. Проблемът в системата се появи в началото на седмицата. Припомням ви, че НАП въведе наредба, която шокира бизнеса с задължението да закупят нови касови апарати, които да изпращат данни за печалбата си до държавата само за няколко минути. В движение бяха въведени още изисквания за търговците. Как се справят с затрудненията в България? Сутрин разговаряме с Валентин Савов, адвокат, и Иван Аржентински, който е IT експерт. Добро утро, господа. Добро утро, господа. Очакваше ли някой това, което се случи в България, общо, когато тръгне една система, широко популяризирана, коментирана, както беше и с винетките? За втори път ставаме свидетели на подобно нещо. До голяма степен можеше да се предположи, че това ще се случи. И всъщност до известна степен даже е добре, че се случва сега, когато проникването на новите касови апарати все още не е чак толкова голямо. И се видяха тези слабости от сега. Така че по-добре е, че сега се случва. Това показва една цялостна картина на относително по-слабата IT подготвеност на държавната администрация. Обаче, ако аз правилно разбирам, в момента тази натовареност не е била чак толкова голяма на фона на прогнозите. Тоест, тя трябва да може да издържи на много повече заявки и съобщения. Изведнъж се оказва, че при първия натиск системата рухва. Сега, натиска, има известен момент, че натиска е бил, така наречен натиск, всъщност това са голям брой заявки. Те са били продиктувани от неправилно реализиране на изискванията на наредбата от един от производителите. Но резултатът е... На конкретен касов апарат. На конкретен касов апарат, да. Но резултатът е, че не само касовите апарати на този производител, тъй като атаката, де-факто неволната атака от тези касови апарати към сървърите на НАП е продиктувала, че всъщност затруднения са изпитвали всички производители, тъй като самите сървъри де-факто са спряли да приемат заявки. А може ли да става въпрос за злоупотреби пък от страна на търговците и подаването на данни към НАП? Не считам, че към момента може да се смята, че това са злоупотреби. Това е просто работа на сървър, когато показва, че дава някои дисфункции. А това е по-скоро неволна грешка, така да се каже, част от растежа, част от развитието на новите протоколи. Какво е мнението на Националната агенция по приходите? Каква е била причината за този срив и дали може да се говори, например, за хакерска атака? Да попитаме Росен Бачваров, сега говорител на Националната агенция по приходите, той е на нашия телефон. Добро утро, господин Бачваров. Вие изключвате това твърдение за хакерска атака, ама как толкова бързо го изключихте? Защо смятате, че не е това? Изключихме го, защото сме проверили причината за случващото се, и причината за случващото се е, че фискалното устройство на един определен производител са програмирани да правят далеч по-чести заявки, отколкото се изисква по закон. Това ще бъде коригирано и вече е коригирано от конкретния производител, и след няколко часа имаме среща с програмистите на всички производители, така че да гарантираме, че занапред подобни неща няма да се случат. Добре, до въвеждането напълно на новия софтуер, очаквате ли системата да издържи на целия този поток? Възможно е да се случат други проблеми такива? Не очакваме затруднения. Системата е тествана по отношение на подаване на касови бележки. Това е съвсем различно, което се случи в последните два дни. Това не е въпрос на изпращане на данни за касови бележки, не ми се влиза в технически детайли, но е въпрос на изпращане на един вид специфична заявка от фискалното устройство към сървъра, с което най-общо казано тя го пита, фискалната система го пита дали е там, дали има връзка. Това е различно от изпращането на касовите бележки, така че системата е тествана за около 4 милиарда касови бележки, което е приблизително два пъти повече от обичайния и очакван брой. Но добре, че това се случва сега достатъчно рано, за да видим, че това е така наречената ранна диагностика, за да може да бъде отстранено времето, в което системата ще функционира в пълен обем. Господин Бачваров, мен обаче това, което ме притеснява. Всяка една нова система трябва да поправя недостатъците на старите. Още в зародиш вие казвате, че вече има опити за заобикаляне на тези системи и че има софтуер, който едва ли не създава предпоставки за двойно счетоводство. Затова имате ли готовност да се справите, щом констатирате, че има такива случаи? Тези случаи, за които говорите, всъщност са оферти от страна на производители на софтуер за управление на продажбите към тесни клиенти. Офертата включва възможността да се управляват мобилни устройства, мобилни телефони и таблети, чрез които да се приемат поръчки, които да се обработват в облачна инфраструктура.
А това не решава проблема с укриването на оборота. Това е опция за постоянни клиенти, за приятели и познати, които няма да получат никаква касова бележка или ще получат фалшива касова бележка. Тоест, ако приемем, че в момента в заведенията и ресторантите съотношението укрит и деклариран оборот е било 70-30%, тази оферта би направила обратното. Би могла да позволи укриването на 30%, а не на 70%, което е значително по-добре. Но рисковете да бъде хванато подобно нарушение са огромни. И понеже ние в момента засичаме такива оферти от някои производители на софтуер, връщаме вниманието, че това няма да проработи и няма смисъл да се опитва. Благодарим ви. Росен Мачваров, говорител на Национална агенция за приходите. Както разбрахте, ще има малко по-късно среща, която трябва да избистря спорните моменти и проблемите, които възникнаха още в самото начало. Имате ли коментар върху това, което чухте от господин Мачваров? Не, това всичко, разбира се, е вярно, но аз искам да засегна малко и другата страна на нещата. Тоест, идеята на Националната агенция по приходите за по-голям фискален контрол е добра като цяло. Тя е необходима най-малкото и за да има здравословна конкурентна среда. Тоест, тези фирми, които са на светло, за тях е много по-добре, ако всички останали са малко или повече принудени да са на светло. Но, има едно голямо но. Тази наредба поставя толкова трудни условия при фирми, които имат по-сложни бизнес процеси, а това са именно най-модерните фирми. Това са електронния бизнес, всички, които се опират на електронни платформи, които използват по-сложни ERP системи, които вътре в самата си дейност просто имат по-сложни процеси. Всички тези фирми ще изпитат огромна трудност да приложат наредба 18. В тази връзка, всъщност, де-факто, това е и един вид двигател за електронния бизнес. За него е много по-лесно да се пренесе даже в друга държава. Това е малко или повече двигател за по-трудното избелване на тези, които са в сивия сектор. Тоест, тези огромни пречки пред прилагането на тази наредба всъщност малко си противоречат с целите. И няма да постигнат целта. Ще има негативен ефект. Да. Ами ще има, да, от една страна позитивен в някои аспекти, обаче негативен в други аспекти. Малко е, не е съвсем толкова само позитивно. Не знаем, не можем да потвърдим доколко твърденията на господин Бачваров, че има вече софтуер, който може да заобикаля изискванията са така мобилни, и дали, телефони, чрез мобилни или други. Но всъщност неговото изказване потвърждава и нашата теза, че сивия сектор няма да бъде повлиян от тази наредба, защото той ще продължи да оперира така, както е оперирал до сега. Единственото, което се постига с тази наредба, е, че се поставят огромни административни и други тежести за белия бизнес. Да, и финансови тежести за белия бизнес. Този бизнес, който трябва да си купи новите фискални устройства, да си направи новия софтуер, да го интегрира и да отговаря на всички изисквания на тази наредба. Някъде обаче явно комуникацията е сгрешена, защото вие казвате много разумни неща, обаче и е разумно и това да се бори сивия сектор в България, защото като видим, нали, всяка година колко губи държавата от това, е ясно, че трябва да се предприемат мерки. Защо преди това не се събрахте и не коментирахте какво трябва да се направи, а не сега, вие да сте недоволни от начина, по който се случват нещата. Виждаме и че системата не сработва по най-добрия начин. Значи, ние водиме диалог с НАП, браншовите организации, водиме диалог с НАП, в който диалог се опитваме да изчистиме нещата. Сега, това, което искам да кажа е, че за нас като доставчици на софтуер, като производители, примерно на ERP системи или други подобни електронни системи, всъщност е добре бизнеса да се избели. Тоест, ние имаме обща цел. Ние просто не сме доволни от начина, по който това се реализира. Смятаме, че това не е достатъчно добре. Натоварен е излишно бизнеса, а в същото време резултатите може да са даже по-малки, отколкото биха могли да бъдат. И това се опитваме именно в диалог с НАП да изясним и да прочистиме, но това е дълъг процес и изисква време. А в същото време сроковете са много кратки и това малко пречи на този диалог да се проведе адекватно. Предполагам, че това, което казвате за високотехнологичните фирми и затрудненията, които те евентуално ще имат, важи с пълна сила и за бензиностанциите, нали така? Да, важи. Които трябва да издават така по-детални, по-различни касови бележки, и там се очакват фалити, така казват, поне закриване. Проблемите са по-различни. Те отново са. Не мога да коментирам до голяма степен, тъй като не съм чак толкова запознат с бензиностанциите, но проблемът там е, че всъщност те имат изискване да изпишат нови неща на бележките. Понякога тези неща не са известни към момента на продажбата. Не е толкова лесно да се изчислят и те малко или повече се осреднят последствия. Има други проблеми, които всъщност им пречат те да го направят това в реално време. Добре, какво е решението? Тези неща трябва да се търсят взаимни компромиси, но трябва да се отдели време за тези дискусии, а сроковете, които се дават, са изключително кратки.
И технологичното обновление върви ли ръка за ръка с адекватни законодателни промени? Въобще ясно е тази наредба какво включва. Да. Въпрос е дали всичко е подкопано, издържано и текстово. И нормативно. Според мен, на първо място ние трябва да вървим към софтуерна фискализация, да следваме тенденциите в развития свят, а не се още да залагаме на остарели концепции като хардуерна фискализация. В същото време самите текстове на тази наредба се опитват да наложат един всеобхватен контрол, данъчен контрол върху всички, но е написана и направена по такъв начин, че тя обхваща много различни ситуации, като я прави неприложима в някои отношения, а в същото време и предизвиква някои противоречия или всъщност има някои противоречия и нарушения и на българското законодателство, и на европейското законодателство. Къде? В конкретни разпоредби. Да. Конкретна разпоредба, например, е тази, която изисква при проверка от НАП и проведена експертиза за един софтуер, дали той отговаря на изискванията на наредбата или не. НАП може да излезе с административен акт, в който започва процедура по заличаването на този софтуер. С този акт следва да се уведоми на всички, да се уведоми на страницата на НАП, както и да бъдат уведомени всички ползващи този софтуер, всички потребители на софтуера, търговците. Това се случва в един момент, в който административният акт на НАП все още не е проверен за законосъобразност от съда. Това представлява едно предварително изпълнение на административен акт. Вредите, които могат да произтекат от него, са следните. На първо място производителя на софтуер може да загуби огромна част от клиентите си, тъй като за тях, ако ползват софтуер, който не отговаря на изискванията, те носят отговорност, могат да бъдат и запечатани заради това, обектите могат да бъдат запечатани. Така че те ще имат стимула да се преместят на друг софтуер, да използват друг софтуер. Ще имат допълнителни разходи за тях и в същото време, след като мине проверка за законосъобразност на съда, този акт на НАП може да бъде отменен като незаконосъобразен. Тоест да се докаже, че софтуера не е бил незаконосъобразен. Какви резултати, господин Аржентийски, да очакваме от срещата с НАП днес? От срещата от НАП с НЕС не може да очакваме много големи резултати, въпреки че ние имаме големи надежди да приемат определени наши искания. Както казах, ние водиме от известно време среща. Това е просто една поредна среща, mm-hmm. която провеждаме. Но ние вече искаме редакция на Наредба 18 по същество. Тоест, видя се, че тези текстове предизвикват големи проблеми. Според типа бизнес. Взимайки преди типа бизнес, но все пак всичко това може да се приложи за всички бизнеси, но да е обмислено по начин така, че да е адекватно за всички mm-hmm. бизнеси, а не само за някои бизнеси. Тъй като то още в дизайна на наредбата е заложено, че тя е адекватна само за някои типове бизнеса, а не за всички.